как ви посрещнаха сватовете? Много добре, добре, добре. Доволни са. Праща. Много сме доволни. Че хубава престилка, бе. Много хубава. И риза за свекара. И риза. Да, от пато ти праща риза. Дай жив и здрав. От богата ора сте си взели, момиче. Да са живи и здрави, дай Боже. И башкото иде вчера на сватбата, дадоха. Дават за младите да са живи и здрави да я работят. Голямата нива долу до Искъра. Казната с есен колко коляса с царевица прекараха, да даде Господ все толкова да кара. Дай Боже, дай Боже! Хайде сега да се заведа да месиш питата. Хайде!